Директно ви захапвам с тази прекрасна книга, с каквото си успял, с него няма да преуспееш, на Маршал Голдсмит. Знаете ли коя е най-хубавата българска дума, която обяснява думата емпатия? Съпричастност. Да можеш да влезеш в обувките на хората, без да им ги краднеш. И той ми дърпа около 45 минути кратка презентация с много слайдове, в която обяснява 642 неща, защо той е невероятен, защо той е целият в бяло, другите не стават. Модела ПАМА се състои от 4 фази. И всеки от нас минава от гледна точка на нашите области за развитие през тези 4 фази. Значи джедаите не мислят, аз сега няма да увиквам Иво, аз ще бъда внимателен. Не, аз просто не увиквам Иво, внимателен съм и слушам го. Това е неосъзната компетентност. Но обаче въпреки това абсолютно негативни коментари и това важи и при даването на обратна връзка. Шестия навик е казване на всички колко сме умни. Въпрос към вас. Ако знаете, че човека отсреща може да ползва една от трите си части на мозъка, в коя част на мозъка не искате да бъде? Аз съм застанал тук, държа се арогантно с вас като мой екип и в момента, когато вие ме конфронтирате, дадете ми обратна връзка, аз казвам, аз съм си такъв. За всички останали, които смятате, че сте перфектни, препоръчвам една невероятна книга. Книгата се казва "Как да управляваме Вселената без да ни усетят санитарите".